Те помагаха в разследването на собственото си престъпление. Според профайлъри от ФБР, убийци с висока степен на нарцисизъм често изпитват нужда да наблюдават болката, която са причинили. Това им дава усещане за контрол и за власт. През август 2002 година в английското градче Сохъм изчезват две 10-годишни момичета. Докато полицията провежда национално издирване, училищният портиер Ян Хънтли дава интервюта на BBC, ITV и Sky News. Изразява тревога и съчувствие и заявява пред камерите: те бяха толкова мили. Последният път, когато ги видях, се смееха. Хънтли участва в раздаване на флаери, посещава молитвени събития и събиране на средства за търсене на децата. 2 седмици по-късно телата на момичетата са намерени, а Ян Хънтли е арестуван за тяхното убийство. През август 2018 година Кристофър Уотс от Колорадо докладва изчезването на бременната си съпруга и двете им дъщери. Дава интервю пред местна телевизия. Шанан, ако гледаш това, върни се, децата ми те обичат, имаме нужда от теб. Полицията обаче открива противоречия в показанията му. Уотс скоро признава, че е удушил съпругата си и е скрил телата на децата в резервоар за петрол. Присъства на възпоменателната служба ден преди да бъде арестуван. След ареста си той заявява: чудовището в мен излезе напълно. Не знам кой бях в този момент. Никой, когото съм бил преди. Никой, когото исках да бъда. Престъпникът, който стои сред останалите, не винаги го прави, за да скрие вината си. Понякога го прави, защото иска да бъде разпознат. Убийството за някой не е крайната цел. Истинското удоволствие идва, когато гледат как светът се срива и никой още не знае, че именно те са виновни за това,